Маель Мие от Франция получава 21,9 за обръч. Барбара Домингес от Бразилия. Много е красиво. Не знам дали я видяхте на близкия кадър преди да излезе, но тя говори на уредите си преди да се появи на терена. Мисля, че същата музика слушаме отново. Но до тук Барбара има най-голяма възможност да изрази най-добре. Интересно е, че са еднак ли друга, да. Ето и тук имаше неточност при майсторство, по-скоро. Майсторство. Лоша траектория. О, спускане. Грешка за 7, 10. Много сложен риск. Много интересен също. В такъв случай ще бъде ли зачетен целият пирует или каква част от него може да бъде зачетен? Ще бъде зачетен.